Здравейте, потребители на Vlog 7. Днес ще покажа как се прави басейн, който в момента аз правя. За първоначално купавате си каквато дупка си искате. В момента трябва да покажа, т.е. как да го кажа? Значи до еса се мъчих докато тък може да заснимат клипът и без да натиснах F1 и спря да снимам. След това си правите си каквато дупка искате, колкото дълбоко искате и си украсяват по така и украсяват си работите. Аз после ще покажа, сега малко ще покажа как се прави джакузи. И да се работи, сега ще използвам Game Mode, защото ще отнеме едно време да ходя даже тук май не може няма. И ето, ще го попълня, но тук ще трябва да го... Аре бе! Махнем тази батария. Аре бе! И ето. И това тук ще напълним. Почваме. Стига да Ето и почваме се така. И става се по-дълбоко и дълбоко. Тъй така да взема басейнчето. И ето, това е нашият басейн. А сега ще покажа как да се направим джакузи. Също ще го направя ето тук. На басейн. И почвам. Купам. Съжалявам, че го правя на Game Mode, но не се занимавам. Нямам много време. Защото сега трябва да излизам навън с парателката си. Джакузто, даже голямо го направя. Ще направя само широко на такова. Така. Да, ето. Така. Значи, 3 купща ще. Ето. Така. Стига. Тъй. Ето, това е някаква маленько само. Ето и те чупят тези. Оп. Така. Аз ще го направя, да ми е плитко. Да, даже тук обаче ще сложа лава. Обаче как ще е начин водата. Да, стъкло, лава, значи още кучето на това. Ако се питате откъде съм измислил идеята за джакузито, май го видях в някой клип. Или май го измислил. Не знам. Не помня вече. И тъй. Значи, вода. Лава. Добре, сега взимаме кофа с лава. Ставаме там минерална вода. И чакай бе. Така, малко пакет. Така, правим всичко лава. Тъй горещо. Така. Палета. Така, горе. Аре бе. Пък. Кой кахи бе. Ето готово. Така, сега правим стъклото. Препоръчно. Това стъкло е най-удобно. Така. Ето. На джакузи почти е завършено. Стъклото пари. Така. И го пълнете с вода. И водата, както аз съм си представил, тя се е стопля. Fuck off. Тук да и на... Бакет.
вашето джакузи е завършено. Значи аз само си го опитя тук. Да е светличко. Да ни замръзни. Да, ай, вижте. Ай, стигне, нали? Има главосто. Оп, не там. Не бе. Сега да, мисля да показвам джакузито. И се занимавам с басейн. Ето, беше го красиво. Сега, изчезвай. Изчезвай като битбира. Така. Ето, това си го красим тук. Тук да има място. Ето, опа. И ето, това нашето джакузи е завършено. Готово. Видите, имате джакузи, имате си басейн. Това беше приятели от мен. До следващия епизод, в който ще играем или CS с Gast Farm, или Minecraft, или Take It. Абе, сега ще измислим някаква игра. Това беше от мен. До следващия епизод.